Не мога гледам чата, защото карам. Съжалявам. Ето го трябва, хора, настигаме го, настигаме го, настигаме го. И тук трябва да е тъжно много да. А, казвах ли ви, аз съм забрал. Мегано е да е във хора. Близо сме! Хора, идвам у края! Идвам у края на Тревор! What? Идва края! Да. Вика, искате ли ме да вършите? Еми, елате бе, елате ме да вършете бе, бокуци. Айде, гръмнете бе, гръмнете бе. Главата точно гръмна. Майко вика, прави го, бе, прави го, бе. Край, брат. Край. Да, човек, бе, и това е. Enough.